Здравейте хора, аз съм Стоян. Днес в видео ще играем една игра, която се казва The Forest, която е много известна в България, много от вас са играли. Какво става на въпроса в тази игра? В тази игра трябва да оцеляваме. Трябва да оцеляваме, защото един самолет пада, т.е. нашия. Ние сме с нашият син вътре и просто самолета пада, един канибали го вземат, правят експерименти над него и ни после трябва да го намерим. Сега, какво ще правим в това видео? В това видео ще покажа моят свят, който съм си направил, играта съм я минал съм и двата края, която има играта, който единият край е да спасим Тими, а другият край е минал съм и двата края, в който единият край трябва да спасим Тими, а пък другия да останем на острова сами. Така. Сега искаме на тук, отиваме на продължаваме и аз съм на 141 ден. Не играя на нормална трудност, не играя много на висока трудност, защото и аз не знам защо. Но така, нека да не пусни в сървъра и ще ви покажа какво имам. Значи, пусна ни в сървъра, т.е. в сейфа ли. Ето тук така имаме една къща, която съм си направил като главна. Тук отзаде имам нещо като семейен лагер, тук има куче, което е направено от дърво, тук има Тими, синът ни, който трябва да го спасим в играта, и тук явно жена ни, която е направена от пръчки и дърво. Те всичките са направени от пръчки и дърво. Така, тук има един огън, тук има една кола, в която може да сядаме, но ако искате да сядате вътре в колата, трябва да си построите пейка. Тук имам такова за пера, има 4 пера, добре. Тук имам каменни пътеки, тук имам една градинка, в която може да се има лойвера, боровинки и още много работи. Тук така имам едни драйн кракове, които може да си държим храна. Аз тук малко съм я посвършил, защото тези работи трябва да ги махна, за да направя едно нещо тук. Защо не ги махам с храната? Защото храната без това и не трябва. И затова. Така, тук има една беседка, която гледаме към морето. Там има една църква, в която ще отидем след малко. Тук така съм оградил целият остров, тук нашия, което е с такива дървени стени, за да подчертава острова, за да знам докъде е. Така. Първото, което да ви покажа, ще е тази къща, която построих тук наскоро. Построих я миналата седмица. Значи вътре тази къща ще е само за ресурси. Както виждате, да сега имам празно, защото трябва да събера дървета. Както виждате, тук имам 6 дървета. Тук така трябва да събера още. Значи едно ето такова събира около 16 дърво, а пък една обикновена количка, която има ето е тук, събира по 12. Така, нека да се качим на вторият етаж и да ви покажа. Тук имам още такова държател за дърво, може да се направи държател за камъни и за пръчки, но може да се направи за пръчки, защото камъните те се спават буквално навсякъде. Тук така има една врата, през която тук така мисля да направя една тераса, за да може да влизаме. Тук горе има една малка тераса, която така може да гледаме там какво има навънка, и тук какво става, например. Да. Сега нека отидем в другата къща, в която тя има държател за пръчки и камъни. Ето тук имам и зайци, които са за храна. Горе-долу имам около 15 зайка, даже няма 15, има около 10-12 зайка. Тук така има държател за пръчки, ето, така може да се слагаме пръчки и да се ги вземем обратно. Тук има това е за дърво, което аз поизхарчих, но ще заредя всичко наново. Тук има камина, която може да запалим, което това не ми трябва. В нея може да горим парите, може да горим и листа, което листа е препоръчително да се горят. Така. Между другото, тази камина осветява доста повече от тези черепчета. Така, сега втория етаж ми е изключително празен, нямам нищо подготвено за втория етаж. Тук преди време бях направил 2 стола и 2 маси. Ето те са отделни масите, може да видите от тук. И тук има още една камина и тук има легло, което може да се спи.
Какви са те птиците минават от през къщите? Така, тук имам още една камина, дето ви казах, и тук имам една тераса, която може да излизаме и да гледаме океана, което е много хубаво. Така, излязах от къщата, защото няма какво да ви показвам принцип, трябва да се донаправя там някакви работи, които ще ги направим може би в видео, може и не. Така, значи тук какво имам? Значи тук имам такива кулички, т.е. някакви платформички, които ще направя така, направо изкръкна на целия остров. Тук тях съм ги направил, защото да се качваме тук горе и да наблюдаваме някой мутант, някой канибал, ако идва. Там, както виждате, имаме едни платформи, които малко трудно може да ги видите, но ги има. Сега ще им там да ви покажа какво имаме, какво имам. И да, първо, което ще ви покажа моят инвентар. Значи в инвентара имам резачката, топъл костюм, имам бронята на мутанти, които ги имам на максимум. Тук имам камуфлажна броня, костна броня, тук е модерна брадва, не модерна брадва, това играчката на Тини, пръчки, камъни, арбалета, съвременния лък, тук имам катаната и апгрейдната пръчка, която може да сложите така код и да си я запалите. Така, нека да излизаме тук и да ви покажа какво имаме на тези коли. Не коли, а платформи по-точно. Така, качваме се на едната платформа. Както виждате, тук има един зиплайн, който оттам трябва да се спусна за насам, защото там е по-високо. Така, направяйки тези платформи съм ги направил тук така за битки. Както виждате, тук има един артефакт, който може да вземете в края на играта. Сега този момент свети синьо. Като свети синьо, това гони всичките канибали, които са тук в близост. Ако има още един цвят, който става червен и вика всичките мутанти и канибали, които са на този остров по-точно, или които са в близост повечето. Аз един път го тествах, извиках и канибални мутанти. Единият мутант ми щупи ето е тази платформа, която не я правих обратно, просто презаредих сейфа на ново, защото дървото трябва да го чакам доста време да порасне и пак да ги правя тези работи. Ще загубя доста време, затова реших да презаредя сейфа на ново и така. Значи тук така горе-долу ми замина, ако не се лъжа, само за тези платформи това нова ми замина около 600 дърво. Едното дърво, ако го цепиш, ще дава или по 4 или по 5. Тук имам и такива огради като вид на камъни. Тях съм ги такова, те са около 500 горе-долу. Да, сега нека да спуснем по този зиплайн. Ето виждате, така да сигурно са, само да не се пъщем. Не, то дървото нас спира, което е много хубаво. Да, тези платформи чисто ги направиха за експеримент, харесаха ми. Бъдеще ще извикаме тук с мутанти, това да се бием от тук, защото да сме горе и така да ги стреляме тук с лъка, който е тук лъка. Така, тук така да ги стреляме, ако има някой мутант или канибал. И то в принцип това е. Сега, ще отидем в другата част на картата, което е в зимния баян, там, който е играл играта, знае за къде е. Значи ще вземем този артефакт в момента, защото ми трябва там да го сложа, да не идват някакви мутанти, канибали, никой да не идва. Това между другото, ето им заек има вътре, което ще го пуснем, защото не ми трябва в принцип, аз те го активирах където да искам. Бягай и сега искам да го бия. Няма да занимавам с него. Сега ще им там чак в зимната част на картата, където там играх през последното време. Там имам доста... Не са толкова доста много работи, но имам работи там, дето за показвам. Така, направо ще се видим там, когато пристигнем. Така, хора, тук има една голяма дупка в центъра на самия остров по-точно. Ако слезем долу, тук има една пещера наблизо, ако слезем долу, там отиваме вече към краят на играта.
и там има много мутанти, много канибали, това. В началото е трудно, но възможно да се отиде до края на играта. Така хора, вече навлизаме в зимната част на картата. За моя радост нямаше нито един канибал, който да не попречи. Така, между другото, сега трябва да сложа топлия костюм, който е точно за тази част на картата. И той не е само за тази част на картата, но както и да е. Тук така имам заобградена част, в която това там самолет ли е? Не. Чай малко сторим се, че не самолет. Така, значи тук така имам платформи, имам къща на дърво, имам и къща за ресурс, имам и къща там за спане, там за почивка, за ядене, тем подобни работи. Значи тук тези работи реших да ги направя, тези платформи точно, реших да ги направя, защото през целия декември месец исках да играя тук и тази идея, която ме впечатли от долните платформи, които бях показал преди малко, просто ми харесаха така, идеята ми хареса и си ги направих и тук. Тук така ми замина, да не ме лъжа, ми замина наистина, тук вече с платформите, само платформите и тези такова ми замина около 600 дърво и даже и 700 и тук така с тези дето съм заобградил тук територията, която съм избрал, ми отиди, общо ми отиди около 1200-1300 дърво, което е много. Едно дърво, както ви казах, дава по 4 или по 5. Значи, тук съм сложил светлина, тук така копална не ми взема живот, значи тук така съм направил нещо като лагер, което може да запалим този огън и тук и да се свети, тук и да се събираме, да сядаме и така. Тук и съм такова за пера, към 10 пера, тук така. Значи тази къща я направих наскоро и ние преди 2 седмици горе-долу. Значи тук така имам маси, пейки, тук така за кожа, тук имам някаква малка масичка, такова тук да диван, шкафови и тук имам такова да зареждам такива бомби, примерно да ги нареждам и да си ги вземам обратно, което сега ако го хвърля ще ги намни, което не ми трябва. Тук така имам ресурс, който са като вид на дърво, което наистина е дърво. Направих го тук, защото да си имам просто, ще направя още може би, ще измисля нещо и тук на последния етаж, както при другата къща, която беше там долу, няма нищо. Така, излизаме от къщата и отиваме тук при тази къща, която е на това, на дърво. Така, какво има тук? Тук няма нищо. Тук това дърво трябва да го махна, защото не му махам там това, как беше то? Не му махам корените, за да си расте така обратно, да си вземам дърво някакъв път. Така, значи тук така съм си измислил с такива платформи, които се правят тук. Тя трябва да се кача обратно. На тези платформи да ти казах, така, тук така да минавам и да влизам направо вътре и да спим. Значи тук така имам доста светлини, доста черепи са това между другото. Максимум в себе си, колкото черепа може да държите са 4. Аз тук имам около 20 такива светлини. Така, какво има в тази къща? В тази къща няма нищо, тая направих така за бързо приспиване. Тук има драйн кракове за храна, тук има такова за вода. Това няма къде да ви покам толкова много, сега се качвам пак тук. Това е хора, няма къде да ви покам толкова много. Ако ви харесва това видео, ударете едно харесване. Пишете в коментарите какво да правим тук, да започна ли играта от начало, да я минем заедно с вас. Пишете в коментарите, абонирайте се за канала, едно харесване и да хора, довиждане!